Здравейте, драги приятели! Вие сте с Доброхран по здрав живот. Ще ви представя рецепта за конопено мляко. За да е всичко най-най-добре, избрахме да покълнем конопените семенца. Имайте предвид, че това е нелющен коноп. Улющения най-вероятно няма да покълне, защото му е нарушен зародището при процеса на лющането. Може би сте срещали, че кълновете са много по-богати на елементи, отколкото непокълналите семена. Вярваме, че в кълнчето има освен повече елементи и повече живи сили. То вече е събудено. Така. Слагаме конопеното семе в блендера. И сега забележете. Ще сложим и другите съставки, които са 3 круши, стевия, листа от стевия на прах и вода. Ако си спомняте, когато правихме бадемово мляко, в началото сложихме съставките, смляхме го всичко с по-малко вода, за да се смели по-добре и накрая добавихме цялото количество вода и пак смляхме. Сега ще направим същото. Така, слагаме една лъжичка листа от стевия на прах. По този начин гликемичният индекс и товар на приготвеното конопено мляко ще е по-нисък. Ето, една лъжичка е достатъчно. Защото все пак ще има и круши, те също ще придадат сладост. Слагаме и крушите, накрая всичко ще го прецедим, така че реално ще се възползваме само от сока на крушите. Така, изчистваме средната част. Сега е есен и тази рецепта е съвсем подходяща. Сезон на круши. Изчистваме и тази круша. В здрав живот сме заснемали фоторецепта с коноп и грозде. Също много добре се получава. Тогава гроздето е подсладител за конопеното мляко. Вярваме, крушите ще предадат и един хубав аромат и мъдрост. Жълтият цвят и крушите са свързани с мъдростта. Сега това, което остава, е да сложим част от водата. Може би това е достатъчно. Така, включваме блендера, затваряме добре и започваме да блендираме. Всичко се смля много добре. Сега добавяме останалата вода. Така. Готово. Сместа е добре смляна,
съставките са умешени, соковете са отделени от зранцата, от чушлопите и сега ще прецедим. Използваме ето тази цетка. Тя е в комплект с този блендер, но отделно турбички за ядкови млека се продават. Хубавото на нея, тя е от такава много, много, много финна материя, изкуствена, която като излееме съдържанието, ще задържи триците, шушльопите и всичко друго, което искаме да се да остане на страна, а ние да извлечем само млякото. Така, ето виждате. И сега започваме внимателно да стискаме, за да се отдели млякото. Уха е на конопено мляко. Тези от вас, които познават това ухание, знаят, то е доста характерно. Изцеждаме. Бадемовото мляко се цедеше малко по-лесно. Може би тук и крушите оказват влияние, но постепенно започва да става. Без да стискам твърде много, за да не увредя турбичката. Ето вече имаме половин купа конопено мляко, подсладено със стевия и круши. След малко следва дегустацията, с най-голяма радост ще я направя и ще ви споделя впечатления. Така. Може би е в момента е време да ви подсетя, ако желаете да се абонирате за бюлетина с новини в сайта Здрав живот, може да въведете имейла си на сайта, горе в дясно има поле за абониране и така всяка седмица ще получавате бюлетин с публикуваното за предходната седмица. Така. Ето все по малко течност остава в турбичката и все повече от течността е в купата, което е и нашата цел. Накрая ще остане съвсем, съвсем суха пулпа, защото така може да се стисне доста здраво. Готово. Млякото е прецедено. Остана, ето сега ще видите, ето това е пулпата, която остана, съвсем суха. Това са шушльопите на конопа, круши. И сега момента на дегустацията.
Получи се доста приятно. На здраве! И трети път за щастие. Получило се доста приятно. Усеща се веднага, че е конопено мляко. Стевията му придава малко от своя специфичен вкус, особено когато стевията не е екстракта, а листа. И крушите се усещат най-леко. Да. Още веднъж ще пробвам. Да, да. Ще го, след кадър ще го дегустирам още няколко пъти. Получило се много, много добре. Консистенцията е чудесна, сладко, приятно, здравословно. Все пак вътре имаме кълнове от коноп, круши и стевия. Следва да го сложа в шишето и преди консумация ще го разклащам шишето, за да може да се смеси, понеже с времето, като постои малко, може да започне да се отаява. По желание може да му добавите какао, рошков, канела, джинджифил. Аз ще си напълня шишенцето и вярвам няма да се задържи дълго в него. Всичко най-добро, до нови срещи и благодаря, че гледате Доброхрана.